От чужбина. Груб език и остри атаки срещу Турция. С това ще се запомни традиционната годишна пресконференция на руския президент Владимир Путин. Тя премина при огромен интерес и рекорден брой журналисти от цял свят. 1390. Свалянето на руски изтребител от турски самолети в Сирия беше една от основните теми на пресконференцията на Владимир Путин. Той го определи като враждебен акт, който обаче няма да накара Москва да избяга. Но если кто-то в турецком руководстве решил лизнуть американцев в одно место. Ако турското ръководство е решило да оближи американците по едно място, не знам дали това е правилно или не. Не знам дали това е нужно на американците или не. Путин продължи атаката си към Турция с думите, че заради ислямизацията на страната, създателят на светската държава Кемал Ататюрк ще се обърне в гроба. Руският президент коментира и енергийните проекти на Москва, като засегна и България заради газопровода Южен поток. Очудваме беззъбата позиция на българското правителство по проекта, която противоречи на интересите на страната. Строителство за 3 милиарда евро плюс 400 милиона евро всяка година приходи от транзит. Измислихме Южен поток, за да помогнем на България, а тя не го иска. Западните санкции и ниските цени на петрола нанесоха сериозни удари на руската икономика. Самият Владимир Путин призна, че страната му е силно зависима от енергийните ресурси. Изчислили сме бюджета за следващата година на базата на 50 долара за барел. Днес обаче това е много оптимистична преценка. Сега цената е 38 долара, така че трябва да нанесем корекции. Руският президент похвали отстранения заради корупционен скандал президент на ФИФА Сеп Блатер и дори предложи да бъде награден с Нобелова награда.